И здравейте хора, аз съм Замущ и днес какво ще правим? Днес ще играем NBA Live. Както виждате, първи епизод. Много съм добър. Чакай. Имаме този бака. Избака. И какви снимки има. Ама е готин, нали? Нито. Айде. 62 оверал. То ще го смачкам. Айде. Много на него стигам. Не го не са... да съм червените. Бас стига зеленото. И, давай. Не вкараш ли собак? Май... Ой. Точка, точка. Има. Ай, хей. Гледайте. Отойката. Машина 3. 3-0. Машака БГ. Не, второто не трябва двойката го яд. Прайс. О, какъв хубав пас към Бака. И Бака... Охо, моя. Ау, бон. Ей, то ако не стигне на място тук. Бика колко дива. Те двойката. Да. Ей! Аз съм много добър. Постоянно да вкарвам мулте доста наличие. Айде. И какво искаш? Фаул ли? Мас вкарвам. Айде, 7-2. Чакай, че прави за. О, слабо. 7-4. Прави. Не. Край. Шан. 7-6. Пяна тройка към... Тук. Сети се очень. Сети с бегите. Мой град. Ей. Отне... Беше от него, Ей. Ще направим така поредица на NBA Live. Сем 6 остава. Аз съм килонка кефила. Къде да остава? Намерих начин как те е масно с нея. Ще го направя в информационно видео. След това Мишка. Не. Моля. Ай, хей. Гол майстра. Браво, 9-6. И сберено. 9-6. Майко. О, слабо. Ох. Ай, бързо докъде тук. И Бака.
Закърне кой бе. И ба, каква забивка. Изберите не мой игра. Ай, хило. Хилоет. Иначе. Не, 11-8. Не играем добре. Връщайте, връщайте. Оценил. Сега е доста трудно за игра. Някои ги сващат бързо, някои не. Охо! И от кой ви от мен разбира се. Ай! Правим го. Какъв хубав пас! Ей! Ево още това. Това е стена. Какво случва се случва тук? Ау, добре. Прайс. Аха. 4, 3, 2, 5. Мисля. 4, 10. Ай, още един път си дал. И точно. Има. 8, 9, 10, 11. Ай. Ай. 13. Добре. 14. Бързо. Майко, не я чета. Прайс. Прайс, давай. Върш. Ай, върши това. Прайс, айде. Айде, момче. Мале. Трима са. Мале, трима бяха и... Ой, 14. Това не е вярно. Тогава ще не лошо. Мале. Заслужавам си. Не заслужавам. Ай, хейс. От тройката. Не бе, защо се издарих? Стига бе, за малко. Ай, връщай се бе. Хейс. Мами. Обе, майка в късмет. Ай, бака. И бака. Мале, какъв е то спад, бе? Ако ми вкара, то се е виновен. Не вкараха ми готово, браво. Не съм доволен от играта на момчетата. О, браво, Ивака. Мен те сега го вкарваш. Кажеш по-рано. Айде пък не този един. Браво. Ето, никой не го пази. Всяко вкара.
Няма. Няма. 16 завършва какво спорено. Последно по време ще има. За решаване на последното... Да един прави, трябва да бъдат по-внимателни футболистите. Футболистите, баскетболистите. Не бе. Ти вече беше подарък. Ай, конта. Ой, той сам си навхвърля автогол. 18-18, браво. И бака пляска. Само сини екипи виждаме от една стадиона на някой си. Не бе. Кой го пази него е? Браво. Да видим Ибака как се помешва между всички Ибака. Не правим паси, Хейс. Прави листата 20 на 18. Има още доста време до краят, но Хейс повежда. Ето го равенство. Ай. Хейс прави резултата 21 на 18. 4 точки делят съперника от равенството. А пък 6 от вече станаха 2. Вече стана лошо. И как ще изляза, бе? Оя. Маги. Всяко ми сканат. Слъж. Ибака, на кого ще бъде Ибака? Към Хейс. Какво ще пускаме? 25 секунди, 24 се намаляват с една секунда надолу. 20 секунди до края да видим какво ще се случи. За пропуск забиването. Браво! Добре справя защитата. Да видим дали ще има забавяне на времето. Да, има такова. Връщат назад. Баскетболистите на NBA Lakers 24-20. Каква първа победа на... Няма вкараш. И това е краят на този невероятен блъсък между двама титани, които спореха за тази победа. Но накрая излезе, че Булс правят победата невероятна. И това беше 6 минути срещу Чао Дайт Хорнец. И това беше всичко. От мен, ако да харесате този канал, дайте им палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Довиждане!